Въпроси по други теми. Така, уважаеми колеги, в качеството си на министър на икономиката, енергетиката и туризма и вносител на решението от 16 ноември 2011 година за одобряване подписването на акта от българския посланик в Токио, аз съм длъжен да ви информирам за решението и за предложението, което ще дам на утрешното заседание на Министерския съвет. Внасям в Министерския съвет предложение за спиране на процедурата по сключване от страна на България на търговското споразумение за борба с фалшифицирането. Министърът на външните работи и аз ще координираме позицията на българската държава с държавите членки и институциите на Европейския съюз относно формулирането на обща позиция по споразумението акта. Казано с прости думи, по същество се спира участието на Република България в това споразумение. А това означава, че България няма да предприема никакви действия, включително внасене на ратификация, до изграждане на единна позиция на страните членки като цяло. В разгорялата се през последните дни дискусия, мисля, че стана пределно ясно, че българското общество не е готово да приеме механизми, които създават съмнения за посегателства срещу свободата на изразяване и свободата в интернет. Казвам съмнения, а не възможности, защото дори съмненията са достатъчна причина един акт да не бъде прият от обществото. Дори намеците, че един подобен международен документ може да се окаже трамплин за полицейщина, вредят на България, вредят на доброто ни име, на гражданското общество и дават лоша оценка за политическата система у нас. Щом е възможно да възникнат такива опасения. Независимо колко са основателни или не, ние не можем да даваме повод за тях. През последните дни започна трескаво издирване, включително и с помощта на медиите, както е редно, на това кой е виновен, за да се окаже България набързо съгласна с подобно споразумение. Първо искам да подчертая, че всичко това не се е случило набързо, защото процесът започва по предложение на Япония през 2006 година. На 23 октомври 2007 година Европейската комисия разпространява проект на мандат за преговори, който трябва да бъде одобрен от Съвета на Европейския съюз. Три дни по-късно, на 26 октомври 2007 година, Европейската комисия представя мандата в Комитета по търговска политика към Съвета на Европейския съюз със санкцията на тогавашното ръководство на Министерството на икономиката и енергетиката. На 30 ноември 2007 година Министерството на икономиката и енергетиката се обръща към Министерството на културата за становище, защото са водещо ведомство в група 18, засягаща политиката в областта на културата, аудиовизията, закрилата на интелектуалната и индустриална собственост към Съвета по европейските въпроси в България. На 12 декември 2007 година мандатът е гледан в работна група интелектуална собственост към Съвета по европейските въпроси в България. Там е имало подробна дискусия. В края на февруари 2008 година от Министерството на културата е изготвена рамкова позиция за одобрение на мандата на Европейската комисия. На 26 март 2008 година изтича срока на мълчаливата процедура на съгласувания между страните мандат за преговори. На 14 април 2008 година решението за одобряване на мандата за Европейската комисия е прието формално от Съвета на Европейския съюз с участието на български министър. През юни 2008 година Европейският съюз официално се включва в преговорите по акта. По принцип от юни 2006 година до октомври 2010 година са проведени 11 кръга преговори. Държавите членки са били информирани устно и писмено чрез Комитета за търговска политика на Съвета на Европейския съюз. В хода на обсъжданията разпоредбите на акта са разглеждани и съгласувани по отделните глави от Министерството на културата, Министерството на правосъдието, Патентно ведомство и Министерството на икономиката и енергетиката и последствие и туризма.
Текстът е парафиран на 25 ноември 2010 година. Актът беше предмет на обсъждане на няколко публични дебата в Европейския парламент, който на 24 ноември 2010 година излезе с резолюция в подкрепа на споразумението. От 2010 година документът е публикуван на сайта на Европейската комисия на всички езици на държавите членки, включително и на български. Това мисля, че е малко по-подробният и изчерпателен отговор на тема колко набързо и колко потайно е минавало съгласуването на документа. Сега е редно да кажа няколко думи по темата кой е виновен. Не е за стила ми да изборявам поименно кой е бил министър на икономиката, на културата, на земеделието, на правосъдието, кой е бил министър-председател тогава, от кои политически сили сме имали представители в Европейския парламент, как те са гласували, кой е бил еврокомисар и дали е реагирал. Мисля, че всичко това днес няма значение, защото за всички сега е по-удобна позата на обвинители, забравили доскорошното си битие. В рамките на българската политическа традиция не очаквам никой да поеме така наречената вина за присъединяването ни към акта. Затова мога спокойно да заявя пред вас днес, че аз поемам отговорността. На 16 ноември 2011 година Министерски съвет одобри решенията на Съвета на Европейския съюз за подписване и одобряване на акта. То бе съгласувано с всички министерства. Аз бях вносител на окончателното споразумение за одобрение. Смятам, че подцених въпроса и не се проведе в рамките на Министерския съвет, по моя вина, достатъчно широка дискусия. Казвам всичко това, защото трябва да е ясно, че е част от политиката. В България трябва да е и носенето на отговорност. Именно за това точно аз и ръководеното от мен министерство ще внесем предложението, за което ви казах в началото. Добре е това да чуят и всички онези, които се опитват да тичат пред вятъра, забравяйки доскорошните си отговорности по темата в опит да извлекат политически дивиденти и да се представят за борци за граждански права. Без да се оправдавам, искам да припомня, че от самото начало твърдя, че съм песимист по отношение на регулация, която се опитва чрез санкции, а не чрез пазарни методи, да защити една индустрия, която не е успяла да се адаптира към цифровата ера. Никога едни авторски права не може и не бива да бъдат поставени над общочовешки права. И мисля, че с днешна дата става много по-ясно репликата ми, че страната ни е подписала в Токио под условие. Премиерът показа диалогичност, като прие още в началото представители на протестиращите и стана инициатор на сегашните ни действия. Аз участвах в изслушване пред три парламентарни комисии в присъствието на всички заинтересовани страни. Ето днес чувате предложението, което вече е съгласувано с министър-председателя и ще внеса в Министерския съвет, което да бъде подписано с истинско мастило. Сигурен съм, че ако Министерския съвет одобри това решение, а българският парламент го одобри, премиерът Борисов ще има волята и самочувствието да защити в Брюксел българската позиция. Автентичната българска позиция. И това е предложението, което ще бъде разгледано утре на Министерски съвет. Аз приключих. Министър Трайков, съботният протест ли беше причината за вашето предложение утре? Нямаше една причина. Мисля, че гражданското общество намери различни форми за изява на мнението си. Още по време на дискусията в парламент аз казах, че сме готови да преосмислим последователната позиция, която в 5 години българските правителства са имали, ако чуем достатъчно силни аргументи в обратната посока. Истината е, че конкретни аргументи до този момент сякаш няма достатъчно добре формулирани. Има обаче това, с което започнах в началото.
хората в България очевидно не вярват на политическата класа. Не вярват, че нещо, което макар и леко отваря вратичката за злоупотреба, няма да бъде използвано именно за тази цел. И за това смятам, че е по-добре да направим тази крачка. Заповядайте. Министър Трайков, от това, което казвате в момента, да разбира Валентин Иванов, Нова българска телевизия, да разбираме ли, че решението, което в момента давате, че поемате отговорност, каквато не са поели предшествениците ви, е решение плод на слуховете, които витаят в обществото и липсата на разбиране на българската общественост на зрелите политически решения? Мисля, че достатъчно ясно го казах. Има документ, който е публичен, не скрит, публичен от 2 години насам, в който текстовете са достатъчно ясно разписани, но тези текстове дават възможност за интерпретация. Начинът, по който българското общество очаква те да бъдат интерпретирани от българската легална система, са неблагоприятни. Ако нещо може да бъде направено добре или лошо, хората приемат, че то ще бъде направено лошо. Заповядайте. Както вече казах, в крайна сметка задължението и отговорността по отношение на излизат от едно министерство към Министерски съвет е на министъра, така че приемаме, че вината е моя. Не на експертите, да съм чел по-добре. Министър Трайков, можете ли да ни обясните това спиране на процедурата? Означава ли реално оттегляне на този подпис? И по-точно казахте, че България ще участва в изграждането на единна европейска позиция по въпроси, доколкото знаем, в смисъл, какви са очакванията ви изобщо на ниво Европарламент, ще има ли промяна в текстовете, да са по-конкретни или изобщо ще отпадне? В момента има няколко вида реакции на държавите членки по темата. Ще ви дам няколко примера. Например, Полша и Чехия вече са една стъпка по-напред от нас. Те започнаха ратификационните си процедури и взеха решение да ги спрат. Ние не сме започвали въобще ратификационна процедура. Германия от своя страна пък, след като упълномощи, правителството взе решение за подписване, упълномощи посланика си да подпише, промени позицията си в посока на това да не се подписва. Европейският парламент ратификация, там знаете какви ветрове бушуват, няма значение кой какво е гласувал, изказвал се, подписвал преди това, или преосмислят позициите си в едната или другата посока. Така че очевидно има отсъствие на единомислие по нещо, което е предполагано, че го има. Целият този процес, стъпка след стъпка след стъпка, държавите членки и европейските институции са потвърждавали мнението си. Всъщност, така, радикалното преобръщане на отношението към този документ е едва резултат на последните няколко седмици. В интерес на истината, през 2010 година, през март месец, Европейският парламент приема резолюция, с която казва, че не е достатъчна прозрачността в начина, по който Европейската комисия води преговорите. Това става в март. Парламентът иска от комисията да подобри този аспект от воденето на преговорите. Ноември месец 2010 година, 8 месеца по-късно, Европейският парламент гласува нова резолюция, в която казва, че вече очевидно комисията си е взела бележка, нещата са се подобрили и новата резолюция от 24 ноември 2010 е в подкрепа
на споразумението и воденето на